Здравейте! Не съм в добро настроение. Знаете ли защо? Ще задам един въпрос. Кога правил шопинг? Аз не. Добре. Аз днес правих шопинг и реших, че може да ви е интересно да видите моите покупки. Първо ще започна, ходих в Лили и си купих някои неща. Първо, това е на очна линия на Формар. Опа! Тая отвора. Ето така изглежда. И сега ще ви покажа. Тази златна линия, ако така може да се нарече, не знам дали виждате, тук съм пробвала някакви други неща. Тази тук. Много натурален цвят е, много хубав. И имаше от тази марка на Формар, имаше една зелена и синя, които ми харесаха, но реших, че тази става повече за ежедневен грим, а останалите са повече за театрален грим. Не знам дали знаете, но понеже се занимавам с балет и като имам концерти, ми е нужно и театрален грим. Затова понякога гледам и за театрални гримове. Следващото е на Есенс и е тази палитричка. Опа. Ето. Не знам как изглежда на камерата, но с по-неутрални цветове. Розово, лилаво и кафяво. Мен много ми хареса. Имаше една цялата в кафяви нюанси, светли и тъмни. И една в сиви, черни, от бяло до черно. Но някак си не ми харесаха особено. Не знам защо. Не ми харесаха. Докато тази има по-неутрални цветове и доста тъмни цветове. И на мен ми хареса. Следващите няколко неща са на Golden Rose. За да не повтарям на всеки продукт марката. И така, първото, което е този молив. Винен цвят. Мога да го нарека. Ето тази цвят. На мен такъв тъмен, не че много особено ще го ползвам, но пък може някога да го ползвам. Не се знае. Така. Това е също Golden Rose. Color Sensation Lip Gloss. Французни. Не го прочетох правилно със сигурност, но ето този така изглежда гланца. Така в опаковката изглежда, че е много ярък. И на мен ми се стори, но като го пробвах, изглеждаше много натурално, наистина. Опа. Ето. Тази линия от... Не знам, нали виждате? Но е много нежен, изключително нежен е. И го пробвах, но вече ми се поизтрил от устата, от устните. Но все пак. Хубаво е. Препоръчвам всички неща, които ви за гримовете говоря.
и за останалите неща. Но главно за гримовете, които ви показвам, ги препоръчвам на всеки, защото са много хубави. И така да продължим. Това е едно червило на Golden Rose. Velvet Matte. Матов цвят. Така изглежда. Този е доста по-неутрален цвят. На мен вече на ръката не ми остана на място. Ето тази линия. Но някои от нещата, които ви показвам, не са за мен. Но пак аз ги купих, затова реших да ги пъхна в видеото. Аз са за един скъп човек за мен. И все пак реших да ви ги покажа. Като червилото. Молива също. Не е за мен, затова е доста тъмно. И червилото и следващото нещо. Пудрата. Тя също не е за мен. Но пак ще ви я покажа, защото я препоръчвам на всеки, който търси пудра. На Golden Rose 05. Тази. Тя... Ето, не знам. Тя е доста светла пудра тази. Да ми харесва, че е светла, понеже по-тъмните някакси... Тази е добре за моята кожа също, както и за човеката, който ще я подаря. И така, в кутийката с пудрата получих човека, на който ще подаря, получи тази гъбичка от пудрата. Тя е такъв един кремов цвят. Не знам как на камерата изглежда, но е към розовото. Праско е на розово. Не знам от светлината как ще изглежда, защото навънка е тъмно и съм на светлина. На лампа съм. Не съм на естествена светлина и затова не знам как ще изглежда. Така. Почнах много да говоря и това видео ще стане много дълго. Следващото нещо са ни обувки на... В момента да прочита. Tendance. Ето плика от обувките. С кутията от обувките. И това са обувките. Така много мистично изглеждах. Ето, съм... Тук са с цип. От тази страна имат... Не знам аз как да го определя. Черни са с леко токче. Не са с много висок ток. Нито с много нисък, защото... Не знам. Мен ми харесват повече с обувки на ток, отколкото прави обувки, затова си взех. Такива. Опа! Ще падне! И са много хубави. Мен лично много ми харесват. Особено за... В смисъл, самата шарка. Тук е кожено. Не е баш кожено. Не знам. Не е кожа. Но е такъв материал. Не знам аз как да го определя. Нещо днес не ми идват думите за определяне. А тук е Извинете. Абе, виждате разликата. Не знам нещо. Не ми се получава обяснението. Странно. И Последното нещо са пак вид обувки. Пантофи! Пантофи! Извинете. Тези пантофи, те са от балетен магазин. От Аита. Ако ви харесват, случайно, те са от Аита. Имат нова колекция. Не си им дойде.
И са такива шаренки, което на мен много ми хареса. Аз съм си взела от тези бяло кафяво сини, като така, такива, който има и други шарки. Имаше жълти на точки, всякакви имаше, има различни разновидности, цветови гами. Те са такива шушкави, не знам дали е такава думата. Види ми съобщение, после ще го видя. От такава материя, която топли. Не знам, много са удобни, аз ги пробвах вече. Но специално за видеото ги събух, за да ви ги покажа. Много са хубави. Те са на блох. Изпуснах бутуша. Пантофа. Ето на блох. И специално пантофите се намират в Авито. И след дългото ми говорене и обясняване, надявам се това видео да ви е харесало. Ако ви е харесало, натиснете на палче нагоре. Коментирайте и се абонирайте в страницата ми в YouTube. Чао! До следващото видео!